Здравейте, бе, приятели! Тази кариера е тука! Ходихме на море, ходихме на работа, глава ни боле, но сега сме тука, защото тази кариера е много важна за мене и след покупката на PlayStation 5, между другото, си мислех, че като взема няма да я имам. Аз не знаех, че игрите от PlayStation 4 стават на PlayStation 5. Въобще ни най-малко съм очаквал тази кариера да си остане и на PlayStation 5-цата и направо ми дойде като шокираща информация. Вижте срещу какви играчи играеме. И CSKA ще се изправи срещу Paris Saint-Germain. Не забравяйте, приятели, да дадете по едно харесване. Да дадете по един коментар, задължително. Защото канала ми има нужда от вашата подкрепа. И да се абонирате, ако не сте го направили. С камбанката, разбира се. Това е старият отбор на CSKA, когато Евандро играеше. Изключително класен състав. И излизаме срещу Paris Saint-Germain. Хайде да видим първи матч в Шампионска лига на CSKA. Първи матч, в който трябва да покажем, че сме добри. Добър вечер, приятели! Добре дошли! Това е стадион Българска армия. И излизаме срещу Paris Saint-Germain. Препълнена е публиката, страхотна атмосфера наблюдаваме днес тук. Нека видим какво ще се случи в тази среща. Нашите момчета излизат в търсене на първа победа, но едва ли, не знам дали може да се случи срещу PSG, но самото участие трябва да е един голям успех. Босато, Занев, Албентоса, Антов, Пучино, Анита, Малинов, Соломонът Абор, Владислав Матоев, Кери и Евандро. Аз съм зад върха, зад нападателя, която е една добра позиция за мене. Кой е готово за началото на първия съдийски сигнал в Шампионска лига между CSKA и Paris Saint-Germain. Зад нападателя, удобна позиция за мене, на която трябва да помагам и да извеждам моите съотборници в нападение. Подай ми я сега възможност. Ще мога ли и 1-0 гол срещу PSG още в третата минута на срещата? Владислав Методиев бележи първия му толкова важен гол и то срещу толкова голям отбор. 1-0 в четвъртата минута, грешка в PSG. Възползвахме се. Ето я нашата публика. Изключително доволни са те. Не мога да повярвам. 1-0 вкарвам гол на PSG. Нека видим още веднъж ситуацията. Евандро, Табор, триходова комбинация. Тук Маркиниус не успя да ми я вземе и аз дори не очаквах да остане в мене тази топка. Мечтано начало за CSKA, но сега следва трудното, тъй като PSG ще се опита да наложи своята игра и ще имаме сериозни проблеми в защита. Но на контриатаки можем да бъдем много опасни. Ще видите. Те най-вероятно ще играят доста атакуващо и ще се нанесат в нашата половина. Ще имаме възможности, сигурен съм. И какво спасяване там на Босато. Браво, браво, момче! Най-вероятно тактиката ни е да стоим всички отзад, защото ми дава да се върна. А аз не съм на върха на атаката, а нападателя се е върнал толкова дълбоко в нашата половина. Жълт картон за Евандро. Но да няма съдийски тесли срещу PSG. Охо, ще си вкараме автогол. 17 минути, в които вкарахме гола и след това всичко за нас е критично до момента. Всяко едно отиграване. Ранният гол най-вероятно донесе агресия в краката на PSG и виждате, постоянно чистиме топката, бориме се в защита. Нищо не можем да направим по-различно, но матч е интерес. Категорично владение на топката от страна на PSG. Хайде, възможност! Това са контратаките! Хайде, Евандро, ти си! Давай! Не можа! И един на един. Един на един, след като можехме да вкараме гол. Имахме възможността чрез Евандро, но не успяхме и Кавани отбеляза. Печеше се гола, така да се каже. Първото полувреме завършва при резултат 1-1.
Две възможности за нас. Едната я реализирахме, ПСЖ контролира изцяло събитията на терена. Дано да не паднеме, но не знам как ще задържиме резултата. Възможност за ПСЖ и... каква намеса на Босато? Дракслер можеше тук да се разпише. Виждате доброто отиграване на Кавани, ето го това на Дракслер и спасяването на Босато. Добре, че там Килиан Мбапе не можа да добави. Кавани и Гудър, какво спасяване на Босато? Трето или четвърто до тука? Контратак! Това са нашите възможности! Ако успея да намеря Евандро, разбира се. Намирам Евандро, той ще ме намери ли мене? Удар на Владислав Методиев и пропуск! Пропуск в 56-та минута! Ето една страхотно провела се контратака, която трябваше да завърши с гол, но не можах. В клещите на двама бях и беше много трудно. Но отчитаме трета възможност за ЦСКА, една от които отбелязан гол. Не можах тук да премина, но там грешка имаше, паса към Евандро не беше лош, но засада, тънка засада. За съжаление 2 на 1 за ПСЖ. 2 на 1 в 73-та минута на срещата. Ето това е класният отбор, който до последно търси своето и не дава възможност ти да направиш нещо повече. Имахме ги тези възможности, де, но не успяхме. Нека видим още веднъж тази ситуация. Килиан Мбапе, Кавани, подаване към Килиан Мбапе и 2 на 1. Там Валентин Антов не можа да се справи. Дадохме много от себе си, трябва да признаем, че правим един приличен матч, добър матч на зародните стандарти, но за да победиш отбор като ПСЖ си изисква и още. Добре, та добре открадвам. Айде, подаване! Давидов, няма да може сам обаче, няма как да може сам. Трудно ще му е, тръгвам аз. С това подаване как да стане бе човек? Айде, последна възможност. Давай. Давай ми я. Не, не. Тоя пас не беше добър. Още една възможност. Хайде бе, подая по-точно бе. 2 на 1 падаме от ПСЖ. Много добра игра от нашите. Но по-класният отбор победи. Първи матч в Шампионска лига за ЦСКА. Не забравяйте да се абонирате, да дадете харесване и да коментирате, приятели, защото наистина е много важно за мен. Моля ви наистина от сърце. Ето е статистиката от матча. Като цяло са три нашите възможности. Тук пише две. Естествено, по-добрият отбор беше ПСЖ, но ние се опитахме, давахме всичко от себе си и аз би го определил като един добър матч за нашите. Левски София също е в Шампионска лига, приятели, и пада с 4 на 2 от Манчестър Сити. Пак ви казвам, нереално е, наистина, това е една игра. Но ние сме на мястото на Испания. Този патч, FBET лига, е на мястото на Испания. И там първите 4 се класират в Шампионска лига. Така че, можем поне да се почувстваме по-горди в някакъв друг нереален свят. И да си гледаме нашите отбори какво правят. Нека видим дали имаме други отбори в Шампионска лига. Лудогорец побеждава обаче. Лудогорец побеждава Генк с 1 на 0. И Милевски, ЦСКА и Лудогорец са в Шампионска лига. Но Левски вкарва 2 гола на Манчестър Сити. Все пак са направили те не лош матч. Ние белязахме на ПСЖ, поведохме ги. А Лудогорец побеждава срещу Генк. Последни сме в група срещу Тотнам и Брюш. Много тежка група, въобще не знам какво ще направим. Не знам дали и третия ще отиде в Лига Европа. Дали са го направили от ПЕС, нямам идея. Сега имаме матч срещу Арда Кърджали, обаче трябва да се концентрираме в него, тъй като в първенството имаме две равенства с по 0 на 0 и все още не можем да вкараме гол. Първия ми гол за ЦСКА дойде срещу Пари Сен-Жермен, така че нещата ще се получат. Първите матчове пускаха по крилото, аз по крилото не мога.
винаги бягам в предна позиция или зад нападателя, или на върха на атаката, така че няма как да бъда полезен на лявото крило. Нека видим този матч, къде ще ме пусне треньора. ЦСКА излиза срещу Арда Кърджали след така добрия матч в Шампионска лига. На Българска армия ще се играе този матч пред пълен стадион. Арда Кърджали, отборът срещу който ЦСКА игра в финал за Купата на България и го спечели с 1-0 с късен гол. Кога ли ще видим заедно фенове на двата отбора? На гостуващия и на домакинския. Видяхме го в публиката, но това все пак е една игра. Спас Делев най-вероятно е там. Прилича си. И нека видиме състава. Босато, Джеферсон, Албентоса, Гълъбов, Торицов, Тяго Родригеш, Анита, Пинто, Греъм Кери, Салмоната, Бори и на върха на атаката ще ме опитат. Владислав Методиев на върха на атаката. Ротират състава. Всичко е готово. Празник е за мен да играя за ЦСКА. Въпреки че и който и друг отбор български да ми беше предложил от елитните, щях да приема. Но ЦСКА реши да ми предложи. Да видим колко време ще се задържа в отбора, дали ще успея да допринеса с нещо. Дано да успея. Първите ми три матча бяха категорично лоши. Но този срещу ПСЖ беше страхотен. В България обаче не можем да намерим верния път към вратата на съперника. С ПСЖ имахме цели три възможности и те имаха много, много повече от нас. Но тук в България нямаме, понякога нямаме в матч нито една възможност. Все още не мога да свикна. На върха на атаката не смятам, че съм много полезен, тъй като аз съм повратлив, но не и висок и не мога да се преборя с защитниците. Трудно ми е, а трябва да ми я подават по земя. За съжаление, тук винаги ми подават по въздух и не мога да се справя. Срещу ПСЖ изиграхме един страхотен матч. От към гледна точка на тези подавания бяха повечето по земя. Но няма лесни матчове. Това се вижда от тази кариера. Първи удар. Възможност за Арда Кърджали 1-0. 1-0 в 22-та минута на срещата. Определено в България не можем да играем на нивото, което искаме. Спас Делев, бивш футболист на ЦСКА, се радва изключително много на армията. А тук трябва да отбележим недобрата игра в защита. Недобрата игра в защита на номер 3, който изпусна Спас Делев, също така и бекът, не се разбраха. След добрия матч срещу ПСЖ, защо следват такива лоши матчове в България? Възможно за мене! Владислав Методиев с топката! Удар, много слаб удар обаче, настигаше ми играча на Арда Кърджали. За кое пропускаш ми, братле? С номер 6 въобще не мога да се разбера. Два на нула за Арда Кърджали, 2-0. Нашият отбор не играе нищо. Нашият отбор днес не играе нищо. Кокоров ни вкарва гол и началото за сезона на ЦСКА в FBET лига е трагично. Докато намериме верния път към вратите на съперника, най-вероятно ще мине много време. Вкарваме гол на ПСЖ, а не можем да вкараме гол в България. Просто трябва малко повече борба, малко повече агресия, но ние нямаме. И няма как да стане с неточни подавания. Няма как просто. Няма какво да направя. И подал грешно, разбира се. Сега ще си изкарам и жълт картон, ама така е. Нервно ми е, защото 73-та минута ние не можем да направим нищо. А с Пинто не сме си разменили един точен пас от началото на матча. Победа за Арда Кърджали на стадион Българска армия. Голяма е радостта за Арда Кърджали. Не знам дали са го очаквали, но с оглед нашата игра и тяхната, определено разликата беше голяма. Ето статистиката от матча.
Не успяхме да вкараме гол. Една единствена възможност пред мене се откри, когато обаче нямах нуждата скорост в тази ситуация. Никакви други подавания, никаква подкрепа от моя отбор. Много по-добър матча беше срещу ПСЖ. Оценка ми дават 4. Най-ниската оценка ми дават на мене, но какво да направя аз, че пасовете не се получават? Къде е моята вина по дяволите? Ето ги останалите срещи. Нашия отбор е някъде на дъното. 16-ти. Но има много време. 3 мача са минали в родната А група. Така че не се притеснявайте. Има за кога да се върнеме. Но не е това, което трябваше. Предстоят мачове срещу Септември, Локомотив Пловдив и след това играем в Шампионска лига, където трябва да се представим на едно добро ниво. И ми това от мене, приятели. 2 противоречиви мача, добър мач срещу ПСЖ. Играем в Европа готино, но в България не можем да направим нищо и мачът не беше атрактивен. Но ви приветствам да дадете харесване, да се абонирате и да коментирате кариерата. Много е важен този коментар, който ще оставите, за да продължаваме напред. Това беше от мене. Продължаваме на тази кариера. Ще гледаме на седмица да има по един или два епизода. Ако е възможно и 3, но това вече не мога да ви го обещая. Трябва да напуснем работа за повече. Но ще гледаме да сме редовни с тази кариера, защото тя е много готина. Въпреки излизането на FIFA-та, въпреки че това, че се играе на PES 2020, според мен има тръпка, не знам, вие кажете, все пак и за вас го правя по един или друг начин, за да се забавляваме взаимно. Това от мен, приятели, хайде до нови срещи, дайте прогноза за дербито, което се играе днес между ЦСКА и Левски, да видим какво ще познаете, дали ще познаете. Моята прогноза е победа за ЦСКА с 2-0, но не знам, Левски ще играе, Левски играе с Мари Стоюв доста по-добре, така че може и Хикс, но не вярвам да загуби ЦСКА, но пък напишете си прогнозите, без значение дали са пристрастни или не. Нека видим кой ще познае. Всеки, който е познал, ще му даде по едно сърце. След матча, разбира се. Хайде, приятели, чао!